Здравейте! Сега ще ви покажа как да разберем паролата във Facebook. Ако някой ваш приятел или някой близък роднина си е запаметил паролата във Facebook, може да я откриете и да я разберете. Така, гледайте, влизаме в Google. Така, пишеме Facebook. Да. Хайде да зареди, чакаме. Пишеме имейл адреса си. Не е задължително. Така, това беше от мене. Абонирайте се за още клипчета.